Как да ядем по-малко, а да се насищаме повече? Знаете ли, че вкусовите ни рецептори са разположени върху различни части, различни области от нашия език? И така, независимо какво ядете, солено, сладко, горчиво, кисело, вие ги усещате всъщност по-силно в определени части от езика, там където са съответните рецептори. Можете да се поинтересувате и да намерите областите от езика за съответните рецептори в интернет, а ако желаете, можете и да пишете на мен в коментарите и ще ви изпратя снимка с тези области на рецепторите. Но, например, кога за последно, когато ядохте сладко, усетихте сладката хапка на върха на езика си? Рецепторите за сладко са на върха на езика. Така че пробвайте следващия път, когато ядете сладко, да се насладите на сладкото на върха на езика си. Просто там да поставите и храната и основно там да усещате вкусът на храната. И ще видите колко много по-удовлетворени, ще бъдете много по-заситени, ще усетите как вкусът избухва. И така ще се засищате с много малко и няма да имате нужда да ядете повече. Няма да ви седе толкова често сладко.